تعرف انزلهم هناك وانا هشوف المشكله عشان انا مش عارف. Нека да свикнем всичко. Така. Щехме бързо да се разходим за 2 минути в рейс. А сега вероятно ще имам шанса да си запълня цялата карта. И да запълня цялата карта. Това представя си ги всичките тия запалени осветена пирамидата през нощта. Това е светлиното шоу, светлина. Аз много не ми се ходил в музея, ама... Отиваме до Кефрен, нали? Какво ще се върнем от там? 45 минути имаме. Да имаме още 30 минути. Има ние ще имаме време да го се върнем. Може да седим уреси и да ги чакаме уния. Добре, да видим там, като стигнем на ъгъла какво е времето. И ще преценим, защото ходенето до там и обратно хич не е малко време. 250 метра на страна. И какво тая е по-високо от нас 10 метра? Чакай. Thank you. Welcome. انزل يالا انزل